Грузинско кино? Кино и вино. Кино. Кино и вино много добре си върват И заедно. грузинско. Грузинското вино. Грузинско вино и грузинско кино. Напоследък грузинското кино много е добро. Има някакъв има някакъв свян в него, който много ми харесва. Един такъв опит да не бъдеш мащабен, а да бъдеш много интимен. И това много ми харесва. Скоро гледах много хубав грузински филм, който беше... Как се обърка. Иска ми се. Който се казваше Слепи срещи. Страхотен филм. 3 актьора. Много приятен, с много хубав усет. Няма един момент, в който да ти стане досадно, неприятно. Много са добри, наистина. Гледайте грузинското. Аз признавам си, нищо грузинско не съм гледал. Аз, между другото, също си признавам, че не съм, така че е време да се поправи тази грешка. И искам да кажа на хората, водете си хлапетата да гледат филми. Защото филмите, освен ако специално, изрично не е казано, че не са за деца, в повечето случаи в детския зрител покълва едно семенце, което по-нататък... Така всъщност се става. Няма как на 18 години да решиш, че ти се занимава с кино и те първа да почнеш да се занимаваш. Това е все едно да... Помниш ли си първият филм, който си гледал на кино? Спомням си първия филм, на който съм заведен на кино. Не се сещам колко съм гледал. И това е Апокалипсис сега. И историята знам от родителите ми в интерес на истината, защото няма къде да ме остават. Водят ме в киното и това може едно хлапе да разбера. Аз съм бил много малък, не съм ходил на училище, нито мога да чета, нито разбирам какъв е аромата на напалм рано сутрин. Нищо не става ясно. И се движа в киното, между столовете, между седалките, опитваш го, като много кино Парадизо, дъхаш го. Да, мирише хубаво. Да, някакви шлюпки, оценки, може да има. Старо, много мирише кино, да. Значи, по-хубаво от ходенето на кино, може би ходенето на кино с твоето дете. Значи, така да го... Такова послание да направим. Така е. Аз на моя син много се опитвам да му обясня защо в голяма част от филмите има препоръчителен родителски контрол. Защо е необходимо, понеже аз го нарушавам често пъти, след това му обяснявам защо е трябвало да има. Защото той човека пита естествено, добре, в този филм какво точно? Така че в един свят, в който препоръчителен родителски контрол няма на вестникарските будки, от които изтичат какви ли не гадости, няма на телевизионните канали, откъдето изтичат двойно по-големи гадости, да слагаш препоръчителен родителски контрол на нещо, правено с сърце, с желание, с въображение, си е престъпление. Просто водете хлапетата на кино, независимо дали са хубави филмите, независимо дали са наистина правени за големи или за малки, те виждат свои неща, говорете с тях после. И всеки си запомня нещо, което остава с него за цял живот. Моя първи филм е Лунен пътешественик. И аз излязох... Колко пъти си го гледах? Аз бях на 6 години, като го гледах и излязох на киното влюбена в Майкъл Джексън.